500,000 dead, 2,500,000 to 3,500,000 dead, 3 million to 11,500,000 dead, 5 million to 9 million dead, 7 million to 20 million dead, 10 million dead, 20 million dead, 25 million dead, 36 million dead. Продължаваме разговора с мултимедийния артист Петко Дурмана за неговия проект «Новият хаос», който разглежда проблемите около войната в Сирия и последвалата беженска криза, част от която заля и нас. Ред държави в Европейския съюз наложиха ограничение на бройката за прием на бежанци до смешната цифра от 1000 души, както и приоритетно приемане на бежанци от християнското вероисповедание, което си е крайно дискриминационно според мен, да не кажа по-лоша дума. За разлика от България, която с всички собствени неволи и социални проблеми не е поставила такива.